В сърцето на всяко дете живеят вълшебни същества. Наричат се любов, смелост, радост, търпение, честност, грижовност. О, има и много други. Когато човек има добри мисли, говори добри думи и върши добри дела, се грижи за своето сърце и за щастието на другите хора. Мили деца, можете ли да си представите, че във всеки човек има едно светло и красиво място? В него живеят вълшебни същества, истински съкровища. Не точно като пиратските съкровища, в които има скъпоценни камъни, диаманти, злато или накити като пръстени обици, които хората искат да притежават. Съкровищата във вълшебното място в нас са добрите думи, мисли и дела, нашите добродетели. Когато разбрахме за това, веднага започнахме да се питаме. Къде са? Къде в нашето тяло биха се събрали тези скъпоценности? Тези най-хубави качества, като учтивост, радост, честност, смелост? Мислихме, съветвахме се, питахме. Дали са в носа? Не! Това би означавало, че когато сме болни, има опасност да ви изкихаме скъпоценностите си. А в ушите? Не мисля. Когато на някого му влезе вода в ушите, докато плува, как ще я изтръска? А да не са в корема? Не. Там щяха да се смелят заедно с храната. И тогава някой каза: ама, разбира се, че може да са само на едно място, в сърцето. Как не се сетихме по-рано? Та нали сърцето е съкровищницата на човека? Там скъпоценностите са в безопасност и сърцето ги изпомпва към цялото тяло. Когато сърцето изпраща съкровищата към ръцете, те стават грижовни и помагат на хората. Когато ги изпомпва към лицето ни, ние се усмихваме и говорим мило и учтиво. Когато ги дава на краката, те стават издръжливи и не се отказват, дори когато са изморени. Когато сме търпеливи, старателни или проявяваме обич и разбиране, сърцето ни се изпълва с топлина и радост. Започва да работи усилено и изпраща нашите добродетели навсякъде, за да може да ги споделим с другите. Готов ли си? Пръсваме ли? Да ги пръсваме? Да. Така, добре.